Айде, къде отиваме? Нашето пътуване, приключение, започва от летище Лутън. Голямо приключение на чака. Къде са тати за коши? За ското. Кой искате, автобуса или с пеш ще върви? Не, в автобуса! Автобуса, моля. Тук автобуса на чака. И сега хора, голямо приключение на очаква нас. Моля те, вървете напред, госпожо. Здравейте, приятели! Едно здраве от мене. Ще се видим, когато се видим. Здравейте, приятели! Сега в момента съм при зоната за чекиране на багаж. Чакам да отвори гишето за моят полет и заминавам. Вижте колко много хора чакат. Ето е тук Виктория, госпожа Павлина, господин Николай. Господин Васил, прави се една вода. След един час, като се чекираме, ще направим 20. До следващото. Здравейте, минахме чекирането и сега си продължаваме към гейтовете. Покажа малко безсмитни магазинчета. Тук, върви тук, да стани да справи снимка тук. Колата на мистер Бин тук. Камерата ми е много мръсна. Дай по-долу, дай го посока. Стой. Вътре самолета. Чакаме да излетим. Здравейте, приятели! Още едно включване. Минутки преди да се качим в самолета. Ще има включване вътре в самолета и после ще видим в Палма де Майорка. Ей ги пасажирите, Павлина Николова, Николай, Виктория и Ема и мене. Минути преди да се качим в самолета за Палма де Майорка. И сега, приятели, слизаме от самолета и отиваме на летище Палма де Майорка. Стигнахме на Палма де Майорка в Испания. The guy was telling me off, kept saying go.
Палма де Майорка. Здравейте, Палма де Майорка. Стигнахме. Сега ще бъдем да си вземем куфара и ще търсим нашия автобус. Айде, да видим пак. Стигнахме до нашия автобус и сега се качваме в него и очакваме пътят за нашия хотел.